Уважаеми дами и господа, много се извинявам, но беше ли ми удобно на Софиян с 13 лева да се справят майта с мене на месец? Това е бедността във вашия мозък и алчността спрямо шефовите, че ви дават работа, като къде сте за работа. Беше ли ми удобно за 17 лева? Беше ли удобно ми доставят вълсте за 5 милиона причини, 10 милиона причини? Ще ви кажа една схема, да се посмете малко. От мен е изнудване всеки месец 13, 17 лева и 23 лева. Долу горе толкова плаща, много е казвам с левчето и продължението. И още едно нещо. Не е много хубаво да стопявате червата и продължението, защото беше доста неудобно, сега аз се смея, имате по една годинка за това нещо за разследване. Сега ще ви дам схемата за изнудване. 100 000 семейства в София са изнудени точно за това нещо, те се оплаквах, с километър на вълна, с електростатично електричество, образно казвам, в София област. Така. По 5000 лева ремонта до 20 000 лева може да сметнете числото. Та 7 години са всъщност, 2016 година за личната ми карта, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 година, до година стават 8 години. Аз не плащам на мутроченгетата, които се държат като диваци, бивши и настоящи от казарните. Нямате 13 лева ли, наркомани? С жените им. Вили малко неудобно. Това беше теста края на 90-те години, като направих сайта. Сайта не е само наркотици и проституция с извинение, но се извинявам, някой държава е законно. Точка. В България абсурд. С такова население в образователната система, спрямо националната сигурност на образователната система на бивши настоящи, пален абсурд ето и нещо. Защото тези 500 лева, не знам кой ще ги отпусне в държавата, спрямо за сметка на статистиката, на реалната статистика, не на бъдещето. По този начин да си правите реално поглед от кариерките си, в правосъдието и в политиката, сте най-измислените политици през последните 60 години за наследството, от Варна мога да кажа 70 години, спрямо мъжеството, спрямо областите. Та какво са направили Търговишка област да е по-лесно? Мързелем, че взимате от други области. От Добричка област взимате, от Добрич, от София взимате. И от Варна. От Северична България. Та вие от Разград какво сте направили? От Пазарджи какво сте? Той са бедните общини. От Видин и Монтана какво сте направили? От Враца. И от Плевен. В Добрич оглозден кокала. Това е което мога да кажа. Що? Защото има санкции, няма пари. Явно хората не искат да плащат и вече ги интересуват измислените политици, са измислените. То поддръжка трябва. Как ще възстановите от преди 44-та година и преди 1990-та година това, което е направено? Вие не пазите това, което след 1990-та година е построено като строителство. Всяка вид строителство. Не го поддържате по правилен начин, а очакате да вземете и тухлите, и стъклата. Много се извинявам, но няма как да ми е номера. Ако мислите, че ще клетна с 223 лева месечно, не мога да клетна. Това е изнудване. Да ми изнудвате фамилията с моето наследство от правосъдието спрямо IT сектор, така, икономика, така, за сайта ми от 99-2002 година, кой е проекта ми, така, менеджмент, така, колко станаха, тук стана едно. Една причина, първо не са решили да само убили, защото няма доказателства, срещу мен, само слухове. Така, микроекономика, имам висше образование. Макроекономика, така, основа на правото, така, първа и втора част, за първото и второто. За общите права, така, администрация, после счетоводство, после статистика, добро утро. После какво има? Биология, после растениевъдство, 10. 11 животновъдство, бъркахте човека в земеделието. После какво? Ботаника. Така, още по-добре. После информатика. 13 учебника. Информационни технологии. 14 учебника. 14 причини, като ги 14 мога ма пипате. Всеки би се е смял за 1500 лена 2008 година за здравеопазването и енергетиката. Електромерите спрямо оптичните кабели, спрямо кабелните оператори, и телевизора ви спрямо уредбата ви. А, още по-хубаво ще стане за мене, защото така хванах с шеометрената вълна. Той беше миналото обаче. Предните 7 години. Да било доста неудобно. Така как да не е неудобно с телефоните спрямо звуците, спрямо продължението?
За микрофона става за космите. И продължението. Косми, знаете ли на микрофон какво означава? Дупките в микрофона. Решетките. Айде, мрежата, по този начин направим. Таблета, лаптопа, уредба. Така. Та, е да ви доставя удоволствие, защото ме интересува. Но се извинявам, обаче няма в поканя в, на живо, на студио, на живо отвънка или вътре, по принцип. Що? Защото 60-70 до година стават 80 години за наследството на България от образователната система на бившите. Похабихте го това нещо. Но обратно го кажете, че не е вярно статистиката. Да видим от хигиена гледна точка. Буклука е догоре. Пак започват. Рестартира със системата от 2006 година, 2001 година. Спрямо продължение. Вътрешно министерство бих казал следното. Що вашите кошове изчистени ли са? Бойдисахте ли се сградите? Не сте ги бойдисали. И аз какво да направя, че от ВМЕ отвънка е бойдисано изчистено? Що го казвам ли? И вие имате за изчистване там. То си и ваш проблем, не е мой проблем. Но от пътната безопасност при мен е чисто. От натюрена практика е така. Реално, буквално, аз си поддържам основите и така. Та, ще ви кажа още едно нещо. Захапите един човек за една заплата от 2001-2002 година. Не мислете, че МиГ-29 е американски. И е руски. Защото аз така го определям, да е по-лесно за мегабайти там за интернета, нали знаете, МБ, ВМ, ВП и така. Той в Бургас може да се промени номера на АМ за часовника, както ПМ за часовника за Пловдив. Защо е направено по този ПМ за часовника за Пловдив? Еми не е точно с часовника за Пловдив, защото и там се разходих. И там има нещо, което не е направено строителство. Ако ме попитате, ако беше направено всичко, новите как поддръжка бе хора? Поддържането. Сега имаме двойна работа. Двойна сметка. Ако ме попитате тези проекти, няма да сключите някакви взаимоотношения спрямо някакви хора, че имате повече от 5 милиона по принцип, спрямо договорки, спрямо над това. Ето, давате ми това, прехвърляте ми част от парите, другите пари са за вас и получавате ни финансово средства. Така са прави. Това е бизнес. После го губите бизнеса, по-малко, по-малко съкращение, стагнация и така. В фирма, в компания по този начин. Не го забравяйте, че нито един шеф няма никакво желание да съкращава хора и да маха хора. Но когато е направено по изкуствен начин, просто е така, то трябва да има винаги резерв някак да се залага за това нещо, защото никой не иска да остане без работа, както и аз естествено. И за моята организация, моята компания, фирмата да е по-лесно. Та, защо го казвам този часовник? Има ли хора, които са съдържали като мене по подобен начин, кора различно има по стадията? Защо? Защото е така. Ако му питате технически как би се оправил това нещо, смятам ви един бюджет на бързо. Сам, че ни вас не следя, не ви давам мъкъл и така. 20-30% два пъти спрямо постоянния харч от една заплата, постоянно, спрямо по принцип храна и консумативи, стават колко? 40-60. Има една буферна зона от 10-20% за нещо си допълнително или просто допълнително станаха колко? Да е по-лесно. 50 на... Аз съм го сметнал по някакво начина. Има буферна зона от 100%. Нали все пак взимате 100% нещо. Някаква сума финансови средства. Та, продължението е колко? 40 на 60, стават 50 на 80, така. 50% за да се увеличи с 500 лева дохода, ето ги тези 50%, и уния 20% или 30% се оформи това, което казах за уния 1000 лева. Естествено, в бизнеса няма как да стане това нещо, общо еднакво. То е статистиката това нещо за сметка на друго нещо. Така е по принцип. Ако мислите, че е изнудване на бизнесмените, имайте на предвид, че не е изнудване на бизнесмените. Това е нещо, което не може да оставите човека гладен и вие да... Не, това е политика, това е държавен, разберете, това са политици. Това не е майтап. Това са държавни решения, това са бизнес решения. Има някакъв тип. Ако се съберете хора, които примерно не покривате едни изисквания в бизнеса, бих казал ми много се извинявам. По хигиена гледна точка смириш.
на амоняк. Образно казвам, инсталацията ти е стара. Какво правим сега? Пак имате претенции, купче на бизнесмени за всяко нещо. Образно казвам. Естествено, че мирише на продължението. Образно казвам. Или мирише на нещо. Електростатичното електричество в енергетиката се оформи с неплаващи ремонти, натоварването и се ремонти, натоварване някъде, избушони, електромери, продължението. За жалост, така е станало, че спаха много хора в България, спаха и за сега беше направено по изкуствен начин или не по изкуствен начин. Аз поне съм проверял последните 6 месеца за миналото и не съм сменял нищо. Така че за рекет много се извинявам за безгрижност, но и аз съм проверял да е по-лесно, защото аз съм искал проверките. От общата статистика с обясненията, проблема е, че някой хора е манипулирал системата. Толкова ниско паднахте ви актьорите от филмите, спрямо, че са актьори, бе, актьори са. Кой ще ги убиеш, че са актьори? По принцип. И аз съм човек. Та не съм единствен. Та засоченето е бедността. Ако ме попитате как така другите го правят това нещо, аз просто казвам следното нещо. Паднахте, мен му щипате 20 лева, 30 лева, вие като ги щипате хората по този начин с качеството, после с телекомите, с телекомуникационните оператори 10-20 лева и се оформя една статистика от абе къде са уния 5 милиона, уния 10 милиона, уния 15 милиона, уния 20 милиона лева, пък с такъв лош имидж спрямо всеки месец. Всеки ден, бе, всеки ден едно и също. На различни места, на така. Вътрешен проблем, спрямо външен, вътрешен, по изкуствен начин създаден, означава, че има двойна сметка и четворна сметка, където парите са изчезнали или парите не са също, или са прехвърлени в други разходни форми. Това е икономика. Ако питате, студенти питат това нещо по икономика и по финанси, 15-ти учебник е финанси, какво ще кажат по принцип? Много се извинявам за допълнителния глас, но се търпи. Защото и аз търпя. И той има мнение. Някой. И тя. Може да е тя или той. Единичен случай. Но няма никакво значение. Правилно мнение е така. За думата лечение, да е по-лесно. Моето. Моето лечение аз се лекувам. И сега през с храна. С по-мал хапчета, защото са химия. Пръвщам с храна, с добър живот и дългосрочен. Това, което мога да кажа. Психиката как са чистили? Уши, нос, гърло, нерви, психология, психиатрия, психотерапевт, психолог. Колко учебника станаха, плюс у ние 15 учебника, че аз тези учебници не ги притежавам, защото нямам такова образование. Тъй. Спрямо имунната система, защото съм анализатор, спрямо обяснението на един доктор. Примерно доктор ще каже, че хубав човек си, евала се, обяснил си го спрямо детокса, токсина, по този начин. Грижи се за здравето, живота ти на първо място. Това, което исках да кажа. Но за миналото не може да убивате човек за наследство. Що? Защото вам мразеш от поддръжката. Да отряза вниманието. Човек, хора и така. Просто няма да се правят кариерките от адвокатските кантори, прокурорските кантори, съдийски кантори и продължението спрямо полицията, бивши настоящи последните години, защото и миналото беше по този начин. Що съм го казал това нещо? Защото не ви интересуват чуждите пари. Сега сте гледали чуждите паници по този начин. Аз гледам и чуждите. Но и вие карате BMW-та, Mercedes-а на по 10, 15, 20 години чисто нови. И Lexus и джипове, Toyota, примерно Lady, Grand Ole, образно казано, в България говоря. Opel, Infiniti, Maybach, Ферарита, Ламборджинита, не всички са еднакви. Нали, джипове, как суфове, нали, купета, да е по-лесно, Сузукита, Тойота, мисля, че съм споменал, нека кажа всички марки, които са в България все пак, да е по-лесно. Какво ще да кажа още? Абе, може съм забрал някакви марки. Ренч ровери, примерно, ровери. Трабанчета, москвичи, образно казано, жигулита. Не, да има хора, които си карат автомобилите. Не, трабанчета, трабанти да е по-лесно. Мерцедес съм споменал, камиони, така. Това е.
Шеометърната вълна, да е по-лесно, се оформя така, че уврежда мозъка по изкуствен начин, защото има теч шеометърна. Как е направено? Защото вие от телекомуникационните батерии сте много умни да ви доставят вълсе на косми и космите са убийци. Така. Аз няма да ти платя, защото ни дължа пари, който да си, и си луд. И си луда, и сте луди. Това. И се отчете са ликоете. Ако така сте се научили, няма да платя. Мама и тати, като те научили така, аз не плащам. Това е. Аз имам хронология в мозъка 60-70-80 години в минало време. Що? Защото предците ми са вече не са сред живите. Те нямаше да допусна тая простотия. Просто наследниците в мозъка било доста неудобно. Доста неудобно за в Австрия, доста неудобно в Испания. Да, защото им доста хора невинни, аз доста неудобно. Точно така. Доста хора са невинни по принцип за последните 10-15-20 дни. Моят принцип, че бъде го правя по начин, по който Алекс Тома пита софтуерна програма, как ще заразите за турински конт. Аз още не съм е довършил като проект да го направя Антони. Но за хранителния ми режим не се преснявайте за проблема. Вие също сте на хранителен режим, не на не режим и така. Пожелаваме коледни новогодишни празници по правилен начин. Изкарани, както рождени, именици и продължението. Всичко добро!